различни водолюбиви птици. Сега вече надвишават над 240. Популацията се увеличава и това според нас е промяната на климата в, така да кажем, в Западна Европа. Техните влажни зони. А и тук на острова се намира най-голямата влажна зона и в България. Общо за 11 влажни зони. При нас надвишава над 5600 хектара площ. Доколкото знам, и Атанасовското езеро влиза и Поморийското езеро, Кода също влиза в тези местности тук. Да. И тук имахме 3 гнезда на морски орел, сега са останали 2. Преди 20 години при една голяма буря едно от гнездата пострадва, единият възрастен с малкото загиват и другия възрастен мигрира към Бургас, той идва при вас. Всички ние му казваме черешовите води, тогава нивото на Дунава се покачва драстично, както е сега, също е доста се покачил, но имаше случаи на още много повече вода и е заливал целия остров. И когато са дошли от начало, те са вървяли по 17-18 часа през такива местности, тресавища, блата, заляти с вода. И малко или много това го пресъздава, защото остров Персин е обявен за влажна зона през 76-та година, но поради тая причина, когато са изградили и защитни диги около самия остров, те са естествено унищожени. Следващата сграда, която ще видим, е също на един етаж е била до 59-та година. Тук е било началника или директора на самия лагер. От тук започва вече лагера. Това е главната порта. Тя в принцип е била тук така до пътя и ние ще я възстановиме в реални размери. Отпред пише "Да, човек" звучи гордо. Този надпис са срещали самите лагеристи. А от задната страна пише "Щом врагът не се предава, се унищожава". И това е надписа, който също като са се обръщали, са виждали самите те. Така изглежда лагера в началото на 50-те години. Дървените бараки там една до друга, оградна двойна телена мрежа, дървени вишки за охрана. И така ние минахме преди малко край двете вили. Това е малката вила, която всички ще я видите. Тя е вилата на тогавашния главен надзирател на затвора, на лагера Белене. Газдов, Гогов, там са били всичките тия хора, които са управлявали лагера. Тя е попадала в очертанията на лагера Белене. Сега, здравейте, официално от мен, Михаил Маринов се казвам, ръководя дейността на фондация Остров Белене. Намираме се на остров Персин, това е най-големия български остров, български дунавски остров. Дължината му е повече от 15 км, ширината е приблизително 8 км. През 2000-та година територията на остров Персин, заедно с териториите на по-малките дунавски острови около Персин, които са между 10 и 12 на брой и са известни като Беленски дунавски архипелаг, та всичките тия острови са обявени за природен парк. С други думи, ние се намираме на територията на природен парк Персина. Изключително голямо биоразнообразие, повече от 800 вида птици и животни и над 1200 вида растителност могат да бъдат наблюдавани тук през различните месеци от годината. Служителите на природния парк, чрез система от 3 шлюза, те представляват връзка с реката, с главния Дунав, умишлено пропускат вода към територията на острова, за да поддържат около 1/4 от него постоянно наводнена, с цел да създават условия за гнездене на така наречените влаголюбиви птици. До 1949 година острова е бил на хората от тогавашното село Белене. Тук те са изкарвали почти през цялата година своите домашни животни на паша. Отглеждали са повече от 1300-1500 пчелни кошера за добив на мед. Мястото е било страшно привлекателно за лов и риболов, тъй като в територията на острова има страшно много дивеч, т.е. много ловни дружинки са идвали тук. Реката често е заливала част от острова и в ниските места е било пълно с риба. С сено са загребали тук няколко пъти в блатата и са се тръгвали с пълна каруца с риба. С други думи, територията на остров Персин е била важна за стопанското развитие на хората от тогавашното село Белене. Със секретно постановление от 27 април 1949 г. Българската комунистическа партия решава да бъде разкрито трудно възпитателно общежитие Белене,
останало в нашата история като втори обект на концлагера Белене. Това е най-големия, най-секретния и най-дълго просъществувал лагер за изолация, терор и убийства над политически противници на българските комунисти. Най-големия лагер, тъй като за периода на съществуването му през него преминават повече от 15 000 души. Най-секретният, тъй като умишлено е направен в най-източната точка на остров Персин, където е скрито от хорските очи. Естествено, цялата местност е заградена от блата и тресавища, което прави бягствата невъзможни на практика и охраната много по-лесна. И най-дълго просъществувалия лагер, тъй като ви казах, че е открит 1949 година, няколко пъти той е закриван документално, впоследствие е отново откриван. Истината е, че лагера Белене съществува почти до 1987 година. Сега първите 200 лагеристи са прехвърлени от друго място за изолация, мините Богданов дол край Перник, лятото на същата 1949 година. Докарвани са до ЖП гарата на село Белене, обикновено в животински вагони. Там са слизали пеша под охрана, силна охрана от конни милиционери, нали тогава не бяха полицаи, а милиционери. Са преминали цялото разстояние пеша от ЖП гарата до това място, където създават всъщност лагера Белене. Пътя е отнемал между 17 и 20 часа, тъй като около 18 км са на пръв поглед не много, но хората са били крайни изтощени, тук не има уредени пътища, тук са били гори, блата, тресавища и много трудно е ставало придвижването. Останалите 200 души, първите няколко месеца спят в окопи и в землянки, собственоръчно издълбани от тях в земята и покрити с растителност от острова. Тъй като за много кратък период от време броя на лагеристите става няколко пъти по-голям като бройка, се взема решение да бъдат построени между 9 и 12 дървени бараки, така са изглеждали. Всяка от бараката е можела да побере между 350 и 500 човека. В началото на 50-те години тук в лагера едновременно лежат няколко хиляди души. Първите хора, които лежат в нашия лагер, са висши офицери от българската армия. На опозиционни партии, едри земеделци, индустриалци, обикновени български селени, несъгласни с политиката на колективизация и национализация, провеждана от партията, т.е. насилственото отнемане на бизнесите на хората, земите, животните и така. Недоволните и хората, които са против този процес, са били докарвани тук или в подобни места за изолация в комунистическа България. Страшно много свещеници тук лежат, католически, православни свещеници, протестантски пастори, кметове на населени места, на по-късен етап лекари, учители, спортисти, музиканти. Тоест никак не е преувеличено, ако кажем, че през лагера Белене преминава една голяма част от интелектуалния елит на нашата държава. Основната работа на лагеристите първите няколко години е била прокарване на всички вътрешни пътища в територията на острова, по които и до ден днешен се движим. На остров Персин има повече от 20 км пътища, те са създадени с безплатния труд на лагеристите. Това е включвало изсичане на дървета, изкореняване на дънери, насипване с земна маса, валиране с ръчни валяци. Говорим за изцяло ръчен труд, тук отсъствала механизация или някакви машини, мотори. Т.е. тежка физическа работа. Другата основна работа на лагеристите е създаване на повече от 40 км двойна непрекъсната дига. Това е един голям земен насип между 2,5 метра и 3,5 метра, която дига спира наводненията на реката вече към острова. От тогава, когато е построена дигата, тъй до ден днешен не помним Дунава да е заливал острова. Също много тежък труд, изцяло ръчен. Дневната норма на всеки един лагерист е била да изкопае 3 кубика пръс. Вътре ще видите как изглеждат 3 кубика пръс. Насипали сме една стая, чисто визуално да ги видите. И съответно изкопавайки я, за да я насипват вече и по дигите. На по-късен етап част от лагеристите са били заети в животновъдните ферми в територията на острова, а някои от тях в селското стопанство. Сега дневната порция храна на всеки един лагерист, който е изпълнил своята норма, е 360 грама хляб и 2 супи. Една супа на обед и една супа вечерта. Понякога, по спомени на оцелели лагеристи, някои от тях казват, че понякога сутрин са получавали по лъжи са мармалата. Тоест тежката работа и глада тук са буквално ежедневие. Цитирам по памет пак спомени на лагерист, който е бил тук, който буквално казва така: след като попаднахме в лагера Белене, след втората седмица толкова бяхме изгладнели, че изядохме всичко, което се движи в територията на лагера. 112 декара обхваща лагера Белене. Жаби, гущи, ризми, абсолютно всичко, което
може да се яде. Остров Щуреца или Щурчето в началото на 50-те години е създаден женски трудов лагер. Там са изолирани между 300 и 400 жени. Специално за тях е построена една голяма свинеферма. Те се занимавали с отглеждане на прасета. Интересно е да знаете, че между тези въпросници жени има пак доста голям брой католически и православни монахини. На малко по-късен етап от своето съществуване женския лагер е преместен в гора в близо до мъжкия род с цел по-лесната охрана на двата лагера. В края на 50-те години, тук в една гориста местност, която се пада запад от мъжкия лагер, е създаден младежки трудов лагер. Той съществува за кратко, но въпреки това през него преминават между 1600 и 2400 млади момичета и момчета, като документи за най-младия лагерист, който е бил в младежкото крило на лагера, сочат, че това момче е било на 13 години. Значи той попада тук, защото си е позволил да разкаже виц против партията, докладване на учителите, на директора, съответно тук в гората за превъзпитание в кавички. Основната вина, отново в кавички, на тези млади хора е, цитирам документ на Държавна сигурност, че са се обличали повлияни от западната мода. Тоест дънки, малко по-нестандартни елечета или кожухчета. Слушали са тогава забранената музика. Джаз, рок, хеви метал или радио Свободна Европа. Или пък момичетата са носили по-нестандартни прически. Заради това е можело да попаднеш в младежкото крило на лагера Белене. Слава Богу, наистина съществува за кратко този лагер, но казах ви, че повече от 2000 млади момичета и момчета преминават през него. Друг дунавски остров Предела, който е много близо тук до остров Персин, и когато водите на Дунава са ниски, буквално може да се премине пеша към Предела. Остров Предела остава в нашата история като мястото, където са заравени труповете на избитите от нашия лагер Белене и от близкия лагер край град Ловеч. Ловеч е на 100 км от Белене. А Ловешкия лагер представлява каменна кариера, т.е. самия релеф, той е камък. Не позволява да бъдат заравени там. Почти всяка седмица една първа камионетка идвала с трупове на убитите от лагера Ловеч, стигала е на брега към село Белене и с лодка телата са били прекарвани към остров Предела, където са заравени. Първоначално в плитки гробове край брега на реката, където по-лесно е ставал този процес. Но тъй като казах, че тук има страшно много диви прасета, те са надушвали кръвта на убитите, изравяли са труповете, частично са ги изяждали или обозвали, а останките са труповете. Доста често тези останки са излизали на румънския бряг, който е наблизо на Русрища. Съществува писмо, тогава секретно вече не, от румънските комунисти, с което писмо молят нашите да спрат да изхвърлят трупове в Дунава, тъй като доста често изплуват на румънския бряг и тамошните хора си мислят, че там вървят етнически убийства. Навътре в острова и малко по-надълбоко да бъдат загробвани тези тела. За съжаление, толкова години след демократичните промени в нашата държава, нито едно българско правителство, а и ние като общество не направихме нищо да локализираме тези места, където са заравени труповете на убитите от лагера Белене и от лагера Ловеч, за да знаят много български семейства къде са останките от телата на техните бащи, дядовци и прадядовци. Стартирали сме този процес, нужно е едно комплексно разрешително с един модерен геоскенер да сканираме територията на остров Предела, за да можем да намерим останките от тези тела. С голяма доза сигурност знаем къде са заравени. При живе проведохме доста така срещи и интервюта имаме с оцелели лагеристи, с милиционери, които са охранявали този периметър, които общо взето почти едни и същи места посочват. Тоест, имаме относителна сигурност къде трябва да се случи този процес по това проучване. Дай Боже да се случи до година от ранната пролет да започнем, да стартираме това нещо. Да го превърнем наистина в едно хубаво не точно долу, но в нашето място на памет и да си запазим тая част от българската история. Много ви благодаря за вниманието.
това, което е от само с едната част, 96% строена е за АЕЦ Белене, има недостроен корпус. За съжаление, някои от вас ме попитаха, че е много голямо училище, доколко деца обучаваме. Учениците са много малко, 70 са в момента и ни е трудно да поддържаме тази голяма сграда, но пък виждате, че има много свобода и много пространство за нашите деца. Това се получава поради факта, че след като беше спрян национален обект АЕЦ Белене, естествено няма хора, които да дойдат да работят тук, семейства и деца. Всъщност правилно беше подходено, не казвам, че са избегнали грешките от Козлодуй, където се строи централ, да идват хора и се установява, че няма къде да учат децата, къде да посещават детска градина, къде да живеят самите хора, в смисъл тези битови неща са с плавни темпове. В Белене това беше избегнато, но за съжаление тук имаме страшно много жилища, пустеещи цял квартал, блокове, който не можа да се дострои и така нататък. Но пък ние, като живеем в Белене, сме оптимисти, че Белене е прекрасно място в България и сме отворени за хора, които идват. И сигурно за вас е интересно, аз се радвам, защото в последно време чувам за така млади семейства, които се връщат и от чужбина, и от София. Някои работят онлайн, други си намират работа тук, но всъщност те осъзнават какво е да живееш в малкото населено място и да имаш природата на една такава разстояние. Благодарим на госпожа Богданова. Аз се казвам Стефка Павлова и съм учител в детската градина вече 42 години. Родена съм в Белене, отраснала съм в Белене и тук съм живяла и работила до сега. Ще ви разкажа съвсем накратко за Белене. Белене е моят роден град. Тук съм се родила, вече ви казах и съм израснала. Белене наистина, както се пее в песента, е древен и млад. Древен, защото съществува като древно селище още от първи век, от новата ера. Аз мисля, че може би и преди това, тъй като тук е най-голямото природно богатство на Белене, това е река Дунав. А знаете, преди винаги селища са се сформирали край реки, край водни басейни, така че нещата предполагат от древни времена да има население. От първи до 7 век има данни за римско селище. Не знам дали сте разглеждали Персина, там има и митница. Това са останки от древността, които сега скоро са изградени. Имаме ли право да качваме с ним? И това е декларация. Нямате забрана. Подписах се декларация, спокойно добре. Белене е общински център. Белене е град от 1964 година. Тази година празнувахме неговата 60 годишнина. В община Бяла вода и Кулина вода. Белене са много живи народните традиции. Много се цени народното творчество. Затова имаме и танцови състави към народните читалища. В Белене имаме танцов състав към народното читалище Христо Ботев, който се казва Димо. Имаме друг танцов състав, който се казва Нашенци. Имаме много вокални групи, Дунавска зора, вокална група към пенсионерски клуб Надежда и други вокални групи. На Белене има наистина много таланти. Имаме и художници. Карло Венков, който скоро имаше изложба в Белене, тъй като той не живее в Белене, живее в Плевен, но е роден и голяма част от живота му е свързана с Белене. Има и млади художници, като Павлина Гаскова и Йорко Костина, с които, ако сте били на центъра, скоро изрисуваха една от стените, която беше грозна графити. Те изрисуваха много хубава картина, която се нарече Беленски архипелаг, тъй като
река Дунав тук се разширява и има много острови, които се наричат Беленски архипелаг. Най-големият остров е остров Персин, който започва от Белене и е дълъг 18 км, стига до Свищов. Има и малки острови, като Китка, Милка, Магареца и други вече толкова са много, че не знам на всичките имената. В Белене също има и спортни клубове, фотографираме спортни клубове, имаме модерни танци, борба, карате, партистите печелят много медали, боксите също. Белене има 3 училища и 2 детски градини. Има общности. Едната е католическа, която на времето в 15-16 век се съставлява от 2/3 от населението на град Белене. И другата общност е на власите, чието представители са дамите гостите, които сготвиха за вас традиционни влашки рецепти. И една малка част мюсюлмани има в Белене. И в древността, поне така съм чувала нашите баби и дядовци, че не са се обичали много две общности, католиците и православните, т.е. общността на властите. И едно време не е било разрешено да се женят помежду си, но вече в моето детство това нямаше, живеехме общо всички, не се деляхме и много си помагахме. Във връзка с това с остров Персин има една легенда, откъде идва наименованието на остров Персин. Още по време на турската родина е живял турски бей и той има много красива дъщеря, която се казвала Персин. И един беленски овчар на име Стоян се залюбил с тази турска мома. Но беят не разрешавал те да се оженят и такава е легендата, че те избягали тайно на остров среща, но беят войската на беят ги открива и ги завръзват и ги намазват с мед. Така гласи легендата, да не е подкрепено, не знам, понеже не се е разрешавала такава любов. И като стана въпрос но първо да се върна към, забравих да кажа, за Евгений Василков, който е също роден в Белене и бил свещеник, епископ на Николовската епархия преди времето на социализма. И той е учил на Запад в Холандия, има много висше образование, учил и философия, и теология и много е бил предан на католическата църква и на Христос. Но по време на социалистическото управление той е бил понеже тогава са научили на атеистично са ни възпитавали, че няма Бог и католическата църква е била забранена и той е получил няколко предупреждения, можело е да отиде да живее в Холандия, но той е искал да остане в България, за да свидетелства за Христовата вяра. И тогава той е арестуван и убит през 1952 година, той е 1900 година, и през 1952 година и сега е обявен от католическата църква за мъченик на вярата, но му казваме Блажен Евгений Василков. Искам да кажа, че аз и Катя Лазарова, която срещна емоционално с песен, сме представители на католическата общност, които по другите дани представители на властите. И сега за Белене много може да се разказва, много е красиво и изгледите,
времето ни е ограничено и за това ще дам думата на Мария Йоркова да разкаже какво помни тя от своето детство и след това ще ни опише какво са сготвили дамите тук. Защото после пак ще се върне и ще ви разкажа още една легенда, свързана с една песен, която както ще ви изпее. Първо да кажа добър ден, пришли в Белене. Ние баче сме приготвили някои неща. От едно време ние как сме събрали, така, баница, пита, сладкиш, домашни бомбони, штрудел, качамак и прясна. Искам да ви разкажа и за нашето детство. Едно време, като сме ходили на училище, не знам вие дали сте чули, дали сте запомнили нещо от бабите, от дядовците. От първи клас до трети бяхме черталища. След това продължихме пионерчета. Като пораснахме, след 8 клас станахме комсомолци. И тогава сме били бедни, много бедни. Не сме имали тези екстри, каквито имате вие сега. На училище ходихме с обикновени трубички, шити на ръка, майка ми е ушила. Може някой да няма и тетрадка вътре, защото няма стотинки да купи учебници, да купат. Завестник се твърди, че не абонираха задължително. Ама колко ред време, докато ни дадат стотинки, че да са абонирали, защото и те нямат къде да ги вземат. Писалки не сме имали, както сега химикалът. Тогава писалки в едно шишенце пълно с мастил. И топаме и пишем. И така, че сега виждаме съвсем други неща, хубаво. И да кажа това, че много голяма дисциплина имахме ние тогава. В клас, на който не се знае урока, стои наказан. Наказан и се пише слаба оценка. Влизахме не с обувки, обувките ги подреждаме отвънка до вратата и всеки си знае мястото и на горните дрехи, къде да закачаме. Ногти се проверяваха всеки ден, кърпички да имаш, който има ногти го връщат, наказания пак и такива. Така да ние да се оплакваме учител да каже нещо, закон трябва да се изпълнява. Не може да се прави сега много така, слушаме и по телевизията, гледаме, родителите се карат, набеждават учителите. Такива работи. Ние не сме били така и може би аз викам, че е било по-добре. Децата сега трябва малко да повече да слушат, защото учителът иска да го научи, да е умен, да знае и така. Така сме живяли ние. Вие малко си помислете как трябва да се отнасяте. И така, благодаря ви. Обувки нямахме с какво да ходим, то зима голяма, сняг от кръста, с едни църбули от свинска кожа. И се обуваш, докато стигаш на училище, ти си вече са намокрила, ама стоиш, няма какво да правиш, нямаш друго, нямаш обувки, нямаш това. И тогава времената така бяха, че нямаше както сега да се избираш по отбор.
каквото ти дадат с таблета, там какво беше налят. Ти дават някой дрега, някой блуза, някой кърпичка. Той ти беше облекал. Нямахме така, като вас, мили деца, сега слушайте, родителите, слушайте, учителите, защото и така сме били ние за нас деца. Като знам, просто само на вечерната на приятели. Смияли и сме били 7 деца на майка. Той знаете, Качанак, приятел. Говорим за теплоти. На мен ми купуваха обувки големи, че да мога да ги нося няколко години. И тогава нямаше шосета как сега. Път и пръст и кал става и обувките са ми пред с десници, да се попълни малко. И като съм отишла от дома на една мискалка, едната обувка ми остава и до ден днешен ми гледа я